За следващият изпълнител ще ви кажа, че от село Синапово Ямболско свири от 7 годишен, като първият му инструмент е катулката. Изцяло се учи от баща си Иван Младенов. Към момента живее в Бургас, където е бил в ансамбъл Странджа. Изцяло закърмен с народната музика. Моля за вашите аплодисменти за Наско Иванов! Thank you.